Масленце, не знам дали повлиян от Биляна, но и ти днес част от нещата, които ще направиш, ще бъдат доста здравословни. Така да кажем. Я кажи какво ще е. Ами днес сме на вълна тиквички и ще направим, както повлия традицията, едно сладко и едно солено нещо. Соленото нещо ще бъдат едни соленки с чедра сирена и тиквички. Почти ще... без брашно, нека кажем, да, защото соленки, като кажеш, човек си представя брашно. Да. Да, само малко галета ще сложим за спойката. И ще направим също един сладък хляб с тиквички, орехи, стафиди и маково семе. Уха. И двете рецепти са много лесни. Давай да започваме. Така, ще започнем с соленките, защото те са супер лесни. Трябва ни тиквичка, средна, няма точен грамаж за нея. Просто трябва да я настържем и да изцедиме много хубаво от водата. Да, да имат много вода. Защото имат много вода. Изцеждаме ги и си ги слагаме в една купа. След това добавяме настърганото сирене чедър. Може да заменим сиренето с всякакъв. Може да заменим с моцарела, да. Ако обичаме с пармезан, няма проблем. Добре. Добавяме две яйца. Но ми хареса тази идея да си с черна и бяла ръкавица. Нали? Да. Сладко и солено ще правиш. Точно така. Добавяме малко черен пипер и малко чесън на прах. И добавям половина на половина галета и панко трохи. Добре. Тази цялата смес я объркваме. Тесто ли ще стане или не точно? Ами не точно. Ще бъде доста течно тесто, няма да е особено гъсто. Тиквичката, колкото и да изтискваме, се остава влага в нея, но то пък и яйцето тук ще спои. Точно, да. Но идеята е да няма твърде много влага, защото може да се разлеят твърде много във фурната. И да ги печем 2 часа. Но няма да останат сурови в никакъв случай, защото освен яйцето, което е сурово в тази рецепта, всичко друго може да се яде и сурово, така че не е фатално. Така, след като го объркаме това тесто, с една лъжичка ще си взема, може и с чаяна, и с супена. Да виж, по-големи, по-малки, не трябва да са много големи като цяло. Да. Взимаме, загряваме и слагаме на тавичка. И така си ги оформим. С хартия за печене. Много обичам такива рошевки, някакви неща направени. Дали ще са сладки, са изключително бързи и са много и вкусни. Добре. Така се оформяме всичките. Колко време после се пече това нещо? И след това ги слагаме за около 20 минути на 200 градуса да се изпечат или поне докато станат хубаво златисти отвънка. А те стават много хубаво златисти. Да, аз вече им някои тук ще изкарах преди малко. Аз опитах преди малко. Така. Така. Към тях ще ги поднесем с един млечен дип, който също е изключително бърз за правене. Трябва ни цедено мляко и заквасена сметана, които смесваме. Добавяме към тях малко лимонова трева, кора. След това добавяме малко черен пипер отново. Добре. И тук може да добавим вече всякакъв вид пресни подправки. В случая ще използвам малко мента само. Но може да добавим и босилек, може да добавим копър, може да добавим магданоз. Копър и магданоз щяха да са ми обичайни, но с ментата ме изненада приятно. Предава една допълнителна свежест. Изключително е лесно и бързо. Да. И хубавото е, че като използваме цеденото мляко и заквасената сметана, остава гъст и може да си ги загребеме. Да, а не става супер течен, ако използваме кисело мляко. Само кисело мляко, да. Така. Добре, и сосчето ни е готово. Да. И сега също сме на... Може да добавим малко сол също, който обича. Но аз лично не препоръчвам, тъй като те са си достатъчно солени. Да, понеже опитах, явно от сирената са си солени. И в рецепта почти няма сол. Може да даже въобще да я пропуснем. Да. Така. Добре, нас със сладкото ли идва наред? Да, за сладкото. Ще ни трябва бяло брашно, към което съм добавил малко сол. Добавяме бак пулвер и сода бикарбонат. Добавяме канела и индийско орехче. И маково семе. След това ще добавим орехи, които сме си натрошили на едро. Не е нужно да са много наситно. И стафиди. Може да използваме всякакъв вид сушени плодове всъщност. Не е задължително да са стафиди. Може и череши, годжи бери, няма значение. Mm-hmm. Тази смес сухата разбъркваме да се смесат работите. След това към течната смес ще ни трябва едно яйце. Към него ще добавим кафява и бяла захар. Използвам тъмна кафява захар, тъй като тя ще предаде сочност на самия хляб. Добавяме слънчогледово олио
трябва да е неутрално олио. Може да използваме и олио от грозови семена, отново ще стане. И добавяме отново една тиквичка, която отново е настъргана и отседена от водата, предварително. Добавяме малко лимонова кора отново вътре. Тиквичката днес е... присъства много сериозно в кухнята ни. Царица тиквичка. Точно така. Слагаме кора от лимон, ако имаме лайм, може и кора от лайм. И тази смес я разбъркваме. Тук, кое ще споява тук в нас? Прашното, което ще добавим. Не си го добавил още. Да. Първо смесваме течните съставки с захарта. Ето, виждате. Така. Не ни трябва миксер, нищо не трябва. Особеното даже е, че не трябва много да се бърка след като се смеси с брашното, за да не се активира глутена твърде много. Що? Ами тъй като правим хляб, който е с сода и с бикарбонат, в него никога не е нужно глутена да се активира твърде много, защото него става доста глетав при печенето. Това не го знае. Значи, когато правим содени теста, не трябва много да се меси. Да, няма нужда. Не ни трябва глутен при тях. Толкова много да е активиран. Сега остава брашното, нали? Да. След това течните съставки ги добавяме към сухите. Сухите са само брашно. Какви сухи? Еми, които смесихме. Маковото семе, орехите, брашното, содата. Да. Объркваме всичко. И сега ще кажа, че ти трябва още брашно, нали? Не, не, не. Е така течно ли ще остане? Да, то е като кексова смес се получава. Тъй като ние ще го печем в контейнер във форма за кекс. Няма да е твърдо тесто, което ще оформяме, примерно, за да печеме като точно традиционния хляб. А очакваме ли да бухне или не? Няма. Да, има бак пулвер и сода, ще помогнат да бухне, както и яйцето. След като го смесим, изсипваме във форма за кекс, провъгълна. Верно, горе-долу като кексова смес, такава точно, гъстота. Да. Разпределяме. Това доста трябва да се пече, нали нас? Пече се около 45 минути, зависимост от фурната на 175 градуса. Как пък го измисли на 175? Ами 170, 180, зависи фурната колко ви е силна. Знаете, добре, че много са капризни понякога. Айде, слагай го на 175. 45-50 минути. Точно и резултата е... След това го вадиме, оставяме го да изтине и си го поднасяме за следобедния чай или сутрешното кафе. Страхотно е. Може също да го направим във формата на мъфенчета. Та е по-удобно за ядене. Просто времето за печене е около 25 минути, може би се намаля по този начин. Супер изглежда. И мина се много добре. Се получи днес. Я колегите да ни покажат сега и соленките са ни хубави. Нали ще опечеш и тези? Сега ще ги опеча и тях, само да ги довършиме. Ето, виж колко хубаво изглежда всичко. Гледай с... Супер. Да. Еми, супер си ти, че приготви тези хубави петъчни рецепти. Е, имат време родителите и да поготвят с децата си.